Добър вечер! Утре над по-голямата част от страната денят ще бъде слънчев. След обяд ще се заоблачи, но ще остане почти без валежи. Ще духа слаб в източна България, умерен вятър. Преобладаващите максимални температури ще са между 24 и 35 градуса, в София около 29. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Край морето ще има временни увеличения на облачността, но валежи не се очакват. Максималните температури на въздуха ще са между 23 и 25 градуса, на морската вода 21-23 градуса. Над по-голямата част от Балканския полуостров ще бъде слънчево. Температурите ще се повишат и в Гърция и Албания ще е горещо. В Атина утре ще е 36 градуса. След обяд ще се развива купеста облачност и в крайните северо-западни райони се очакват валежи и грамотевици. Облачно и дъждовно ще е над Пиренейския полуостров. В северна и централна Италия, както и в страните от Централна Европа, ще се развиват грамотевични бури, възможни са интензивни валежи. В северна Полша и южните райони на Скандинавския полуостров ще бъде слънчево. У нас по-късно през деня в събота и в неделя за кратко ще нахлува по-хладен въздух. На много места, главно в Западна и в Централна България, ще има краткотрайни валежи и грамотевични бури. На места се очакват значителни количества. Възможни са и градушки. В понеделник валежите ще са на малко места, отново бързо ще се затопли. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!